Вие сте в новото видео на Stumble Guys, част 2. Ако ви кефят такъв тип видеа, абонирайте се, лайквайте и продължайте напред с клипа. Нека да започваме. Давайте. Давайте ми да ги бия. Давайте ми да ги бия. Зареждайте. Какво ми даде? Как знам. Това знаех чита, ама тук отгоре да минавам, ама нещо. За секунди файдам като протата. Стойте малко. Не. Какво направих? Много съм тъпо. Много съм смотна. Не сме да го направя. Не искам. Не! Stumble Guys ме прецака тук. Много ми лагва. Самата Stumble Guys много ме прецака. Не, защо? Stumble Guys ме прецака жестоко. Гевкам. Ще виждам какво нещо не ми върви обаче. Добре, какви сте реклами? Реклами. Какво? Топ. Добре. Ето с компулката им, че го бяха давали безплатно. Преди. Ако сте забравили, лайквайте, абонирайте се и пращайте на други приятели да ми гледат клипа. Да гледат я се кеф. Не, знаете ли какво? Не ги пращайте, искам да видя аз колко ще си събера, колко гледания ще си събера. Вот, без вие да изпращате, искам да видя. Да видя колко малко ще събера. Много съм слаб. Опа. Тук го фейкнах. Да съм от последните. Така. И аз да ви покажа. Не, но съм смотан. Ще се караме. Опа. Файт. Респективно другите. Ще не се готова. Това тук беше гадното. Ей, са малко набутнат.
Не ми завива. Фак, не стана директно. Какво? Избутахме, фак. Не, тук това са много са гадни тези. Защо не ми завива самата камера? Не. Фак, аз умирам, хора. Последен съм. Айде! Накосам за малко. О, не. Това много го мразя, на това никога не съм повещавал. Играл съм 2 пъти. Скиповете не му ги знам. Фак. Не, бият ме. Не мога. Изгубих си преднината. Какво? От това не можем да се пръзнем. Какво става? Не, има 2 пред мен. Няма да успея да лъня. Чуж, ако не се залъгвам и 3. И ако не сте разбрали, отскоро стримвам в Twitch, така че може да ме последвате. Линк ще има долу в описанието.